Това е краткият момент преди да излязат на паша цяло лято тук говедари, овчари, преди да изобщо да се появят хора. Сега сме в средата на месец май. Тук са пашували само група коне, които са използвали саите зад мене, кошарите, за да се приотяват там при лошо време. Но всъщност за нас те са интересни като евентуална притегателна такава плячка за хищници, за вълци, за мечки, което в случая е един своеобразен аудиторизъм, а това означава, че единия хищник ако убие, другия открива и идва да яде и обратно. Своеобразно някакво сътрудничество между хищниците. Но оглеждаме се така, проверяваме останки от кости, от убити животни през зимата, преди да е израснала тревата и преди появата на активно присъствие на хора. Прави впечатление, че конете ясно, че са подивели. Те не са виждали, може би, човек от есента, но са много предпазливи, много страхливи, което е знак, че те се пазят от всичко. Което пък означава, че са нагонени най-вероятно от хищниците, които обитават тук. Вероятно вълци. И няма никакви малки новородени кончета сега през месец май, което също е необичайно. Това означава, че кончетата, малките още с раждането, се обират от някоя вълча фамилия.